застаналия футболист на Локомотив Пловдив, за да изчисти Георги Минчев. Справи се с Юрген Матей. Може ли това да е момента за Локомотив? Топката среща градата. Изключително близо бяха футболистите и всичко тръгна след добрата работа на Георги Минчев, който някак си се пребори с Петър Занев и Юрген Матей. Със сигурност това не беше контакта с топката, на който се надяваше Димитър Илиев, но пък той можеше да се окаже достатъчен, за да